началото да отдадем дължимото на природата, която ни е дарила с кварцов пясък с изключителни качества. Погледнати под микроскоп, тези малки кварцови частици изглеждат като малки диаманти. Те обаче идват примесени с нежелани вещества, където на ход идва нашата експертиза и технологиите, с които разполагаме, за да бъде класиран пясъка, промит добре, почистен и подготвен за конкретните приложения по начин, по който максимално добре отговаря на изискванията на крайния потребител. Играещия волейбол, конят, който тича по конния кулдрум, голферите, които искат да изглежда игрището естетически добре и да се играе по един начин, който отговаря на световните стандарти. В географски план покриваме много широк регион, защото компанията разполага с фабрики в Украйна, в Сърбия и България. Така че можем успешно да покриваме нуждите на клиенти от целия Балкански полуостров и Източна Европа. И най-важното, покривайки изискванията на крайния клиент, да направим успешни и нашите бизнес партньори. Определено мога да кажа, че нашия кварцов пясък е един от най-добрите. Българският пясък по нищо не отстъпва на европейския. Това е пясъкът, бял хубав пясък. Разликата се усеща. Този пясък е абсолютно чист. Това, което също ме впечатли е пясък. Качеството на пясъка е екстра. Ако някой разбира от качество на пясък, това е.